Здравейте, аз съм Иван Манков Гатака и това е последният урок от серията, въвеждащата серия за Android. От следващия урок вече ще започнем да правим проект, целият процес на създаване, с добрите практики, с влизане вече в конкретни детайли по отделните неща. Така че, както казах в интрото, идеята на тези 10 урока беше просто за хората, които наистина нямат идея какво представлява Android, да се запознаете с наистина най-базовите механизми, с наистина отгоре-отгоре за какво иде реч, поне да се ориентирате и ако нещата, които виждате ви харесват, вече да почнете да влизате в детайли. Така че в този урок ще говорим за една концепция, която страшно много се използва в Android, непрекъснато се използва в Android и това е концепцията за intent, т.е. намеренията. Идеята тук е доста проста. Когато искаме да извършим някакво действие, ние заявяваме нашето намерение на операционната система и тя, в зависимост от това какво е намерението, кое е приложението, какви пермишени имаме, какво е устройството, въобще цялата тази ситуация, решава дали първо това нещо може да бъде направено, второ, ако може да бъде направено, как трябва да бъде направено и трето, кой може да го направи. Така че най-елементарният пример. Искаме да стартираме примерно ново activity, т.е. нов екран. Нашето приложение, което писахме до момента, имаше само едно activity, но много пъти приложенията имат повече от едно activity. Така че, ако искаме да отворим ново activity в нашето приложение, ние казваме на операционната система: окей, аз имам намерението да отворя еди кое си activity. Android тогава ще види: окей, можеш или не можеш. Ако можеш, тогава нека да ти го отворя. Но концепцията не важи само за активитета в нашето приложение. Тя е доста по-мощна. Примерно, искаме да отворим дадена снимка. Добре, но с какво ще отворим тази снимка? С някое външно приложение, примерно. Но ние не знаем какви приложения има качени на телефона. Ние не знаем дали принципно тази снимка би трябвало да въобще да може да бъде отваряна. Така че ние задаваме интент. Android проверява, окей, дали всичко е наред, дали сигурността е окей. И тогава проверява дали има програми, които могат да отворят тази снимка. Ако има една такава програма, примерно по подразбиране зададена, то снимката директно се отваря с тази програма. Но ако има повече от една програма, то тогава се вади едно екранче на потребителя, който го подканва: окей, с коя програма искаш да го отвориш? Това не е само за снимките, това са примери. Затова ви казах, идеята е, ние имаме намерение да правим нещо. Примерно съдържание от нашето приложение да бъде споделено в социална мрежа, или да бъде пратено към принтер, или да бъде пратено през Bluetooth, или да се стартира activity или сервис на друго приложение, което въобще няма нищо общо с нашето. Ние заявяваме съответния интент и вече операционната система проверява дали може да го направим и ако може да се изпълни това намерение, то тогава се изпълнява. Така че това, което ще направим в момента, за да унагледим тази базова концепция, е да стартираме ново activity от приложението, което правихме до момента. Така че за целта нека да направим един нов клас, който всъщност ще бъде нашето второ activity, все пак имаме нужда от две activity, за да стартираме едно друго. И нека ще да го кръстя Hello Second, примерно. Някакво такова име. И понеже това е Activity, ще трябва да наследиме базовия клас Activity. Принципно това нещо може да го направим и в последствие, да го напишем на ръка, но през интерфейса също става. Така че направихме го съответното Activity. Сега това, което трябва да взема, разбира се, е метода onCreate. И понеже, общо взето, не обичам да пишем много-много на ръка, ще направим един copy-paste и ще го сложим тук. Така, и това, което трябва да направим, е да сложим лейаута, който това Activity трябва да визуализира. В предишния урок използвахме Test Home за това Activity, нека тук да ползваме Activity Home. Разбира се, може да направите и друг лейаут, ако искате, няма никакъв проблем. Може да използваме и същия лейаут. Никой не е казал, че един лейаут трябва да бъде използван само към едно Activity, но все пак, за да има визуална разлика, че минаваме от едно Activity към друго, прави различно Activity. И сега, това, което трябва да направим в момента, е, ако се натисне ето този бутон, горния, ако сте гледали предишния урок, да стартираме съответното second, Hello Second. Така че, както казах, това нещо става през intent. Значи, извикаме класа intent, първо ще дам променливата ина и ще кажа, че това е new intent, т.е. това е ново намерение. И новото намерение, в нашия случай, има нужда от кой е този, който иска намерението. Това е този клас, това е this. Нищо повече. И кой, какво действие трябва да бъде изпълнено? В случая да отвориме Hello Second, т.е. да извикаме класа Hello Second, т.е. ние пишем Hello Second.class, защото ние се обръщаме към класа, към блупринта, към отпечатъка на съответния Hello клас, а не към неговата инстанция. И сега в момента това нещо, като го имаме, извикваме метода start activity. И подаваме променливата in.
Всъщност това цялото може да го направим и по този начин, между другото. Без никакъв проблем, прямо въобще да не си хабиме променливи и така нататък. И всъщност това нещо ще стартира активитито. Ако примерно използваме активити за нещо по-сложно, там има възможности да слагаме допълнителна информация, set extra и всякакви такива чудеси, но да не задълбаваме в такива детайли. И сега в момента това, което би трябвало да се случи, е да кажем на интента: окей, този клас Home Activity иска да отвори класа Hello Second, който всъщност е друго Activity. И ако всичко е наред, това нещо би трябвало да сработи в момента. И нека да видим всъщност да отворим LogCat, докато нещата се зареждат. Всъщност ще го дам даже на full screen, за да видим точно какво се случва. Това е процесът на инсталиране. Момент да видим дали сега се зареди вече. Момент само да си отключа емулатора. Така, нека да си го изчистя. И сега ако натисна този бутон, би трябвало да се стартира активитито и отново получаваме една ужасната грешка, която може да получим. Получаваме, че активитито не е намерено. Ето, Activity Not Found Exception. И сега, защо не е намерено, при условие, че то е тук, Activity на пръв поглед всичко изглежда наред? Както казах, в един от предишните уроци, манифест е изключително важен файл, защото в него описваме страшно много неща. Значи, освен ресурсите, пермишените и така нататък, които описваме в манифеста, ние също трябва да опишем и активититата. Значи, не може да бъде стартирано activity, което не е описано в манифест файла. Причината за това нещо е сигурност. Не може просто да оставим някакво activity, някакъв си клас там да седи неконтролируем. Тук в съответния манифест файл ние казваме: окей, това е активитито и на него може да му даваме рико параметри и контролни такива структури и условия и каквото и да е било друго, с цел да постигнем някакъв ефект, но най-вече за да се постигне съответната сигурност. Така че отваряме Android манифест файла, отиваме на Application и тук даваме на бутона Add и казваме, че искаме да добавим ново activity. Разбира се, същото нещо може да бъде направено и директно пишейки в XML файла, но нека да минем през по-простичкия вариант. И тук на name, това е важното нещо, което трябва да изберем всъщност. Тук на name получаваме списък с всички активитита, които са в момента налични в съответния проект. Така че нас не интересува Hello Second, избираме Hello Second, сейваме съответния манифест. А тук, между другото, както виждате, може на съответното activity да му сложим: окей, това activity ще работи с тази тема, има такива логота, има различен launch mode, примерно да бъде на full screen. Доста неща, между другото, могат да се правят тук, така че това е една от другите идеи, нали, да описваме съответните активита в съответния манифест. И както виждате, ето, това всъщност е нещо, което ако трябва да пишем на ръка, трябва да го напишем. Това е най-обикновена декларация на activity, без никакви допълнителни параметри. И сега в момента, ако стартирам съответното приложение и нека да отворим отново LogCat на full screen, да видим какво ще се получи. Така, all message, ще дадем all message. И сега, когато натисна този бутон, както виждате, се отвори другото Activity, което има някакъв мега странен лейаут, защото просто влачихме някакви неща. Но въпросът е, че това нещо сработи. Това е другото Activity. И сега, ако натисна бутона Back, се връщам в предишното Activity. Едно, друго. Даже и не знам дали на запис се вижда, има лека анимация, защото по дефолт анимацията е включена. Може да изключим, нали, тази анимация за транзекшън между двете активита, но това е базовата идея. И както виждате, нещата сработиха. Това, което трябва да запомните от този урок, и всъщност това е най-важното, е, че когато искаме да изпълним някакво действие, ние използваме intent, което е много сериозен механизъм, много изключително хитро измислен, много мощен механизъм. И на практика до сега не съм попаднал на ситуация, която да е, той да не може да си свърши работа или да каже, примерно, че е много зле измислен или че нещо му липсва. Наистина много добре е направено. Второто нещо, което е много важно да запомните, е, и ако не го запомните така ли, че ще го научите по трудния начин, е, че когато създадете някакво activity, то за да работи въобще като цяло, трябва да бъде регистрирано в manifest файл. Няма друг начин. Това е цялата работа. И мисля, че това е достатъчно за този урок. Концепцията е изключително проста, но доста мощна. И така, надявам се в тези 10 видеа все пак да съм успял да ви обясня базово какво представлява Android, да схванете наистина тези базови концепции и ви очаквам в следващите видеа, където наистина ще започнем да правим проект от нулата с последователните стъпки, с добрите практики, с влизане вече в детали към конкретни проблеми, кодове, решения, възможности и така нататък. До скоро!